Силният вятър затрудни снегопочистването в Русенско. Пътищата в посока Разград, Силистра и Бяла се затваряха периодично за движение, за да се чистят. На много места участъците са заледени, тъй като Султа и Лугата остават под новообразувалата се снежна покривка. Установката е, както виждате, тежка. Има на места навявания, но пътя все още проходим. Няма закъсали коли по пътя, откъдето идвам. Рано сутринта се е наложило да бъде оказана помощ на два закъсали пътнически автобуса по направлението Мартин Николово. Пътниците са били евакуирани с помощта на пожарната. Тировете за Дунав мост пък се спират още на територията на областите Стара Загора и Велико Търново. Автомобилите, тежкотоварните се спират по предварителни разчети далеч от Русе, още на територията на област Велико Търново, преди това даже и на област Стара Загора. Тук нямаме автомобили, които да чакат на Дунав мост. Реципрочно е състоянието и в съседна Румъния, където също автомобилите се спират по-далеч от моста. Във връзка с усложнената зимна обстановка в областта, в университетска болница Канев са транспортирани всички пациенти на хемодиализа, които не живеят в Русе. Беше преведен и плана за действие за болници, които са на хемодиализа. Необходимите брой линейки и други автомобили, които трябваше да ги извозят до болницата, се изпълниха задачите си и нямаме хора, които да са в състояние необслужени. Няма подадени сигнали за населени места с прекъснато електроснабдяване. До редакционното приключване на емисията, пътищата от Русе към Разград и Силистра бяха затворени за движение за всички превозни средства заради нулева видимост и снегонавявания. Актуална информация за пътната обстановка в Русенска област може да намерите на сайта на Агенция Пътна инфраструктура.